Ей йо, рапър Так, аз съм Sister 187. Fuck all you wack MCs. За разтъпваш тежко, няма значение колко кила си, важното е думата ти колко тежи. И става смешно да ми говориш за милиони, а пък джоба си да нямаш даже два по един. Не ми е спешно, но скоро искам да завърташ. Знам, че доста навътре си в сделки, схеми, игри и си далеко, но са ти горе, ти долу си и фалшив ти е рапаланеца, китите както и ти имаш хъс. Рап много ти се прави, покрай кучките край тебе се чувстваш голям мъж, но това не стига. Микрофона ми дали гавиш, а клишетата ти размивали са ме неведнъж. Неприятно ми е да те гледам, даже начина по който говориш и се правиш на важен. Стига, знам, че тракът ти някой друг ще замажа, номерата ти пред мене не минават, ти фалшив си уига. Не смей дори да се наричаш хип-хоп, защото понятие даже нямаш. Какво е това, идиота, да не знаеш повече от 5 групи на кръст? Из рап историята ще те завъртя на малкия си пръст, а критикуваш иначе си много компетентен. С кучките си или десен, или импотентен. От гето идвал на улицата живял, тогава какво се е случило, че се станал педал? Бич, започнете да мислите повече за хип-хоп културата, отколкото за скапаните си гримове и прически. Кучки, ставате прекалено смешни. Следващият рапър Так нека бъде моят брат Минко от хората на изгрева Sunrise Project, веди мящи дола. Peace and I'm out.